Добрия съм готов. Окей. Господин Киров, победа на Берон на Спартак Варна като гост, коментарът ви за този двубой? И определено се получиха доста добри неща в атака. Мисля, че толкова положение, колкото днеска създадахме и успяхме доста от тях да реализираме. Сме създали във всички матчи, първите 6 матча през втората част на първенството, но разбира се, матча може да тръгне по друг начин, ако евентуално противника беше отбелязал дуспата. Затова, че мисля, че всичките линии се умяха да дадат своя дан за тази победа. Каква беше вашата рецепта? Явно много добре сте проучили така отбора на Спартак Варна, защото Спартак пък, ако изключим резултата, направи най-слабия си матч, откакто Димитър Димитров Херо е треньор на Соколите. Не е имал някаква специална рецепта, ние се познаваме доста добре като състави, даже и зимната подготовка заедно бяхме на лагер. Може би така малко по-голяма увереност ние имахме с боравенето с топката. Мисля, че така и в самите единоборства действахме малко по-смело и по-агресивно и до това доведаха ситуацията пред противниковата врата. Имахте ли някакви притеснения за отсъствието на двамата ви титулярни крайни защитници, защото момчета, на които заложихте, поне според мен се справиха чудесно на техните позиции? Действително така, особено Бождар Пенчев за първи път му се случи да играе на позицията халфбек, но той има записани двубой в младежкия национален отбор на тази позиция, затова че мисля, че се справи подобаващо. Но когато има наказание, именно това е задачата на останалите в отбора да запълват постовете. Томислав Йорданов се отпуша, както се казва, с 3 гола. Това как ще повлияе на него, на целия отбор, тази победа толкова важна? Ми това е основно и важното, да повлияе на самочувствието. Няма какво да се залъгваме, предстоят доста тежки двубои. Независимо от трите гола, Томислав е далече от състоянието, което специално аз имам претенции той да бъде. Дай Боже, пак повтарям, да повлияе на самочувствието и увереността, защото в следващите матчове е изключително важно да продължим да вземем точки. Благодарим. Успех!